Horizont. Добър вечер и поздрави от мен, Никола Танасов, както и от моите колеги Петър Пейков и Димитър Хаджиилиев. Те са звукорежисьорите тази нощ. Телефоните, както винаги, с добре познатите ви номера 02-963-1565 и 02-93-36-743. В Skype може да ни откриете на адрес Нощен Хоризонт, а в Facebook може да научите подробности за тази нощ. Но вече е късно да търсите информация в виртуалното пространство, тъй като предаването току-що тръгна, както всички забелязахте. Кои са нощните ни гости? Музикантите Искрен Пецов и Благовест Зерлиев, известен на всички негови почитатели като Веско. Двамата отскоро в един много атрактивен дует, тук с китарите си ще ни пеят, ще ни веселят. И една много напориста и млада бъдеща звезда, по всяка вероятност, пожелаваме го от сърце, това е Таня Димитрова. За онези от вас, които освен радио, от време на време хвърлят по едно око на телевизора, я помнят от X-Factor, една от популярните телевизии миналата година. И какво друго да ви кажа в началото на предаването? Ами ще ви кажа това, че последния час, днес след новините в 2, ще бъде посветен на великия, на незабравимия, на големия български поет и музикант, поет с китара Пламен Ставрев. А сега е време и да започваме. Потъвам в мъглата от хълма с лудата трева. Изкачвам се и падам, но вървя. Да моля, не умея, не се научих на това. Продрано гърло пея, но вървя. Бездомна дълга нощ, без те, без дъх и без сълзи. Препъвам се в любов, къде, къде си ти? Къде си ти? Повтаря тишината, рефрен научен наизуст. Завърта се земята в тъжен блуз. Се някога ще стигна върха и жълтата луна. На танц ще ме покани, навярно тя. Бездомна дълга нощ, без теб, без дъх и без сълзи. Препъвам се в любов, къде, къде си ти? Къде си ти? Някога ще стигна върха и жълтата луна, и с нея ще танцувам над света. И с
над света. Докато беше сред нас Пламен Ставрев, мечтаеше да стигне жълтата луна. Днес това е една забравена, изоставена мечта, защото той вече е сред звездите. Повече от 2 години и половина се пресели в небесния оркестър, но ние не сме го забравили, ние го помним и го обичаме. И така ще бъде винаги. Имаме пряка телефонна връзка с неговата съпруга Пени Ставрева. Пени, здравей! Здравейте, добър вечер. Добър вечер на всички слушатели. Приятно бях изненадан, когато ми изскочи буквално преди няма и 24 часа информация за това, че ти продължаваш по своя път и по пътя на Пламен в активна подготовка си на твой самостоятелен албум. Да, да, така. Аз и преди това говорих с твои колеги, просто се налага. Както знаеш, човек да слага крак пред крак и стъпка по стъпка да продължава нататъка. Така да, албумът е нещо ново и за мен. И така се казва и пилотния сингъл. И действително започнах, се опитвам поне да започна наистина един нов живот. Да, обречена си на това да останеш верна на сцената и на песента. Още повече, че покрай семейството, покрай малката ви дъщеря, вече пораснала Евгения, ти беше загърбила и сцената, и музиката, но днес отново се връщаш в своята стихия. Това е нещо, към което винаги съм се връщала. Знаят всички жени, знаят какво значи да имаш дете и как си готов да жертваш всичко останало, за да се отдадеш на детето. Защото децата, нали, знаете, порастват със всеки ден и всеки ден започват да ми липсват, когато са по-малки и така. Реших да обърна повече внимание на детето си. Но всеки поема по своя път, така че това е неминуемо нещо, към което винаги съм се връщала и така. Усилията не са напразни. Разбрах, че поне от твоите думи, които се чухме вчера, че тя е на път да задмине и теб и Пламен в недалечно бъдеще. О, абсолютно съм убедена в това, защото тя носи тая чистота на всички деца, а гениална. Наистина е гениална. Има абсолютен слух, пее страхотно. Забелязала съм го още откакто беше на 2 годинки. Пееше като голям човек. И наистина много се надявам така при нея да се развият нещата. Но не искам да я увличам в моите амбиции. Искам да си бъде такава чиста и неподправена. И тя самата да вземе решение. Тя ще си поеме по своя път. Тя вече го е избрала, след като е в музикално училище. Пътът е ясен. Добре, успех желая и на теб и на Евгения. Искам, когато албумът вече е готов, когато е факт, радиопремиерата да бъде при мен в Нощен хоризонт. Ами, обещавам. Добре, ще дойдете заедно с Евгения. Това ще бъде някъде началото на лятото, доколкото разбирам. Да, надявам се до края на май да приключим. Чудесно, да. Чудесно. Стискам палци да направиш много и красиви песни, които да станат бъдещи български хитове. Сега нека да чуем и пилотния сингъл от този бъдещ албум, нещо ново. Може би така ще се нарича и албума, но това ще разберем по-късно. Да. Пени, благодаря ти. Успех, успех и кураж за напред. И аз много ви благодаря. Всичко добро. До скоро, до скоро. Имам нещо ново, нещо ново. Имам нещо ново, нещо ново. Нещо не ми дава мира чак до сутринта. Легна, стана, все си мисля, ти ли си това. Аз имам нещо, нещо ново на сърцето, сладка болка. Нещо ми върти главата чак до сутринта. Легна, стана, все си мисля, ти ли си това. И не усети кога се случи и не повярва.
болка. Казват ми, ще се оправиш, вярвай в това. Аз не искам и да чувам, супер съм така. Имам, имам нещо ново, нещо ново. Имам, имам нещо ново, нещо ново. Нещо не ми дава мира, чак до сутринта. Седна, стана, все си мисля, ти ли си това. Имам, имам нещо ново, нещо ново. Имам, имам нещо ново, нещо ново. Нещо не ми дава мира, чак до сутринта. Седна, стана, все си мисля, ти. Време да кажа добре дошли на гостите. Искрен Пецов, Веско, иначе Благовест Зерлиев и Таня Димитрова. Добре дошли, здравейте. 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 Винаги ми е приятно, когато срещам приятели, съмишленици, музиканти, когато ми гостуват в нощта. И аз се радвам, и слушателите се радват, защото нощта е за това да се разпуска човек от всичко, което му се трупа през деня, не малко. Особено пък в началото на една нова делнична и ангажирана седмица. Какво по-хубаво от това да започнем с музика. Не по вода, а по музика. От известно време вие заедно с Веско работите, Искрене. Да, така се получава. Последните 1-2 години сме по-често заедно, отколкото всеки с другите проекти. И това даде и така един, като резултат, един дует направихме миналата година. Три сърца и много концерти и проекта Лена Маккартни, който в момента е най-актуалния, с който работим. Видях ви аз при Георги Любенов в Българска национална телевизия. Денят започва с Георги Любенов и мигом след това ти позвених, защото наистина много ми хареса това, което правите и сте направили. Това е повече от чудесно. Когато рок-н-рол беше млад, вие ни връщате в това вечно зелено време с вечно зелените песни. Таня Димитрова първа ще тръгва по звездната пътека, въпреки че се е устремила към нея. Таня, да. Гледаш ме много, много разбиращо и с усмивка, но да, това да, нищо не казва на слушателите, да? Започнала съм от някъде. Началото за мен беше с явяването ми в X-Factor. И смятам, че оттам научих доста неща. Най-вече как да се преборя с сценичната треска и да се отпусна пред публика. И възнамерявам да продължавам да се занимавам с музика. На цялата ти визия и гласът ти ми подсказва, че твой любим стил е любимия стил на моя колега и приятел Митко Хаджиилиев. По-фолк. Това е по-твърдата музика. Да, абсолютно. Нали? Да. По-фолк тук. Да не чуя, да не чуя, да. Така. Между другото, Веско също е на сценична треска, все още след колко години. Сериозно? Винаги се дресе. Да. Бе, знаете ли, ако човек загуби изцяло страха от сцената, от срещата с публиката на живо, той за мен е мъртвец. Е, така е. Не може да не се притесниш. Винаги има и крие рискове една такава среща на живо. Човек не може да не се вълнува от това, дори от факта, че сред зрителите малко или много той може да открие свои нови приятели, нови почитатели, нова любов. Защо не? Така е, наистина. Това предлага тази жива среща наистина, с публиката. И даже аз съм чула някъде така от други колеги да казват, че ако това нещо се случи, по-добре да спрат с кариерата, независимо дали са актьори или музиканти. Просто ако нищо не чувстват тук, да, преди излязат на сцена, значи вече нещо е умряло. И... Понеже музикантите са много социални хора, 100% и вие не правите изключение и живо се интересувате какво предлагат днешните ежедневници.
Предполагам, че просто изгаряте от нетърпение да разберете. Буквално. Нали? Да, заподозрях аз на мига. Така че съвсем накратко ще информирам и вас и слушателите с по-интересните акценти от днешните ежедневници, а подробности очаквайте след новините в 2. Ами, да чуем първо Стефани какво е открила за себе си във вестник Труд. Започваме с публикация на вестник Труд. Лаптопът правец на пазара до месец. Ремейкът на популярния през миналия век компютър ще струва под 1000 лева и ще върви с най-новата версия на Windows 8. Да, Стефани не е била родена, когато се правеха първите компютри в правец, родното село, след това превърнало се в град на небезизвестния Тодор Живков. Но правец да оставим на страна, защото има нещо, което касае много повече хора, живеещи в България, тъй като почти половината България е в София. Хиперболизирам, разбира се. Така ли, иначе, информация, която касае и жителите на столицата, и нейните гости, скоростен трамвай ще свързва кварталите Княжево и Левски. България може да се провали със стратегията за младите висшисти. Тази публикация откривам на пета страница на вестник Сега. Университетите трябва ударно да започнат да привличат студенти във възрастовата група 24-28 години. Преминавам към вестник Преса. Половината от младите хора в Кърджали работят зад граница, констатират колегите от този вестник. Кукери гониха зимата в Стара Загора и Ямбол. Звън на 20 000 хлопки огласи Ямбол, където още от събота над 3 000 кукери забавляват местните жители и гостите на града. За повече информация, вестник Новинар. И завършваме с акцентите. Този път вестник Монитор. Габровският хумор стигна до Япония. Това е станало благодарение на японския професор Чихаро Накамура, пенсиониран преподавател в университета в Кобе, който е превел много от габровските анекдоти. Ето сега и вие, и нашите гости са информирани изцяло за по-интересното, което могат да открият в ежедневниците, ако не са изневерили на този свой навик рано в сутринта да разгръщат вестници. Веско си купува сутрин рано вестници. Така е. Сега бяхме на турненция за 4-5 дена и той ме буди винаги с вестник. Вестник става така, да. Вестниците и ме буди. Благодарно буден. Дай ти прочитам... Това правят колегите, още пред още ги получават. Трябва да почерпиш при нас. Така, нали, винаги сме преди всички в Хоризонти, в Националното радио и за това. Така, сега, нека да чуем за този проект, който захванахте двамата. Искрено, аз откровено казвам, пък и Веско, ако реши да правя дуети, наблягам на това да бъде дуета с жена. Още по-хубаво с момиче. Си абсолютно прав. Нали? Но мъжките дуети са също нещо атрактивно. Абсолютно си прав. Интересно, безспорно. Ами, дама, тук ние имаме така друга любов вселенска. Тя е нашата любов с Веско, не е полова, тъй че за това сме двамата. Не говорим за такава. Да, ние сме така влюбени в Битлз и оттам тръгнаха нещата, пък и след това вече това озрява в една авторска песен, която, съжаление, точно днеска няма да може да ви представим. Пък и Веско, разкажи ти за нашата Нашето познанство затира от много години. Ти помниш, ако вече не сме забрали двамата колко години, минаха сигурно 15 примерно. Да, изпознаваме, да. Да, още самото мое начало с Акустика Атлас. Вече ние същи издатели сме работили. Пецо беше кибер звезда тогава. Аз бях... Когато аз започвах. Вселенска звезда. Латино партизаните. Начало на партизаните. Да. С байрак в ръка, както му е реда. Беше популярен изпълнител вече, тогава се запознахме и после може би изискваше време да озрее нашето познанство, чисто професионално, и докато се срещнем на тема Битлз. От темата Битлз пък се отвориха пътища навсякъде в поп-музиката, дори в допирни точки в неговото латино, което той е популярен, и разширихме кръгозора до там, че започнахме свириме и собствените си песни, които бяха популярни отпреди, като го правим заедно. Що пък не? Нали? Що трябва да има някаква конкуренция, вместо да има една дружба, която да ражда нови неща. Разбира се. Това беше нашата идея и тя се осъществи до един така по-голям мащаб, който мина успешно и нашето турне, което днеска пристига. Да, днес се прибрахме и съвсем пресни пристигаме. Как ви посрещат хората? Радват ли ви се? Беше чудно, между другото. Да, чудно беше. Това път така ние обикновено правим по същото време всяка година и в един и същи регион даже, Северо-Източна България, долу-горе.
И това са 5-6 града, с едно изключение всъщност Ямбол, Ямбол е надолу, не че Шумен, Силистра, Русе, Свищов. И невероятно готово ни приеха тази година. Да, може би сте се върнали от това пътуване, защото според синоптиците вече точно тежък сняг вели. Точно на време. Да, преди големия снежец. Днеска в Свищов беше пролет 10 градуса и когато си дойдохме вече, разбрахме, че нещата се случват. Да, аз съм оптимистичен за края на месеца. Поне това, което прочетох пак в вестниците, виждате колко са полезни. Очакват се юнски температури през март. Да, но то е нормално. Да, марта винаги поднася изненади. Слава Богу, поднася и приятни изненади. Но най-приятната изненада за тази нощ сте вие, гостите тук в студиото. По-късно ще говорим на Благовест. Не мислете, че само много добър музикант, той е много добър художник. Затова ще си говорим малко по-късно. А сега, какво предлагате вие като гости? Сега пак аз винаги се съобразявам с гостите. Искате да пуснем някакъв запис студиен или да изпълните нещо на живо? Да изпълним така, така. Китарите вече, докато ги държим, те се чуха, че са тук. Щом има китари, те трябва да бразвират. Да, ако има пистолет, ще играем. Забрали сме си плейбеците, така че ще пеем абсолютно на живо. Искам да вмъкна в преди минутки, че хубавото е, когато направихме тази симбиоза между, така се каже, три групи, защото той е представител на Акустика Атлас, аз на Латино Партизани. Хубавото е, че правим нов прочит на песните в акустичен вариант, който винаги е много, много приятно, така, за изненадваш хората, които ги знаят тия песни, те ги знаят, защото ние свирим доста от нашите хитове, нали? И подадени по този начин, просто е много различно, много готино, много искрено, много директно, много интимно. Двама фронтмени с две китари, няма нищо скрито, никакви ефекти, никакви драмашини, никакви звуци, тайни от някъде излезли от някакви, нали, хард дискове. Просто фащаме китарите и свирим нашите си парчета. Автентичен звук и автентични гласове, без пудра и без грим. И сега автентично. И сега автентично. Песов и Веско Благовест Зерлиев. Докато ви слушах, върнахте много назад във времето. Мъчих се да си спомня коя беше първата плоча на Битлз, която беше мое лично притежание. И си спомних, майка ми, светла и памет, ми беше донесла от една командировка от Белград, Сержант Пепърс Лонли Харт Бенд. Съвсем не случайно. Съвсем не случайен албум. Между другото, аз бях тогава диво изненадан и разочарован.
Защото изведнъж съвсем друг Битлз. Много различен от предишните, първите им хитове. А иначе първата им плоча, която беше издадена в Германия, бях в 8-ми клас, когато една съседка донесе за малко, ма съм разказвал тази история на слушателите. Ето тогава всичко беше за малко. Те се държаха като... Един час, за един час. Един час бързо я прослушахме като... и обратно към нейния собственик. Тя сменеше... Аз, брат ми така в тия години е бил по-активен, аз съм бил малък, нали? Спомням, като сигурно 7 години съм бил летит би, когато му донесоха. И в целия квартал просто да се разнасяше като някаква съкровена. Тя е естествено изтъркана. Вече се разпада, нали, корицата. Изподрана. Обаче те държаха, нали, носиха като все едно са намерили, нали, на Христос покривалото, нали, го носиха така от дом на дом и така си просто се пренасяше като някаква реликва. Да. А сега е много лесно с... натискаш play директно. Никакъв проблем, да. В интернет влизаш и че идеите, обаче са кът. Хубавите идеи са кът. Покрай това лесно. Интересът към почта, между другото, се завръща. Има нещо такова, наистина. Ими, може би, защото се усеща третата световна електронна война, която ще залечи всички флашки и дискове и сигурно хората вече почват да се сещат, че трябва да запазят магнитните ленти и плочите. Да ни говорим, че магнитната лента е най-добрият звуконосител и съхранител на звука. Не случайно в Българско национално радио, в Златния фонд, всичко се пази на ленти. Зелиев, ти имаш ленти. И ти си от новото покорение на правил. За жалост, ти си на CD-та, което е... За голяма жалост, сигурно имаш... имаме една-два ленти. Със не сигурност. Не си ти много млад, викаш. Да, запомнял си преди години един приятел, който стартираше с частно радио и беше поканил за заместник директор някакъв. За директора няма да говорим, няма да изпадам в подробности, но за заместник директор. Каза, бе, той е голям музикант. Видим на какво свири. Вика, не бе, има към 300 касетки. Касетки, yeah, че музикант. Това е страхотен музикант. Вика, аз в сравнение с него съм Моцарт, защото моите касетки са над 800. Така, но да, лентите, след това и касетите, първия касетофон излезе горе-долу по времето, когато се появи като световен хит. Не може да се сетите коя песен, но вече. Това... Вие сте пак по-млади момчета от мене. Дилайла. Дилайла беше някъде 67-8, ако не греша. Тогава се появи първия касетофон Philips. Тогава не си го спомням. Наистина съм бил млад. Гледахме като омагьосани, да. И след това пък с такъв магнитофон при светла му памет на моя професор, на моя гуру Веселин Димитров, ние работехме в упражнения по радиожурналистика в факултета. Към Софийския университет работехме с такъв магнитофон, касетофон, първия касетофон. Спомняте се сладко нещо. На мен ми е много любопитно, от студентките само две са тук тази вечер. Две, но качествени. Те всички са качествени. Те блистат като за шест. Другите момичета, да. Стефани Евгениева и Валя Минчева. Жалко, че нямаме видео, покажем тяхната... Те хората, слушателите по някой път проявяват интерес. Питат в скайпа. Нощите блока винаги има риск. Питат, бе, хубави ли са, талантливи ли са, какви са, що са. Магията на радиото трябва да се запази. Да, иначе ние имаме камери. Тук има възможност в виртуалното пространство да се покажем, но слушателите предпочитат само да чуват и въображението им да работи. Пък освен всичко останало ми вярват на мен. Щом им казват, че са красиви момичетата, те са убедени, че е така. И аз давам глас. Да, ето, да. Ти като външен човек, и потвърждаваш. Позната потвърждаваш тази истина. Дамската красота. Любопитно ми обаче, тяхната, да, всички, да, и звукорежисьори, всички са категорични. Да, момичетата, студентките, моите студентки са красиви. Значи бъдещето е в добри ръце, в смисъл в твоите... И с потенциал. Имат още какво да учат. Но това е и целта на упражнението. Сега, на мен ми е любопитно, има ли някаква тръпка у вас към Битлз? Изобщо сега, като чухте и на живо това изпълнение на Веско и на Искрен, докосна ли нежните струни на сърцата ви или изобщо това някаква музика от камената ера? Как я възприемате? Аз лично много съм слушала и Битлз, и Лед Цепелин, всичките тези групи. Мога да кажа, че не мога да кажа, че са ми едни от най-любимите, но винаги удоволствие за мен да си пусна такава музика.
Добре, това ме радва. Не сме безпристрастни, разбира се. Все пак това си е класика в жанра. Дано, поколението след това сигурно ще питат ви кои сте Битлз, какво е това? Ми да се надяваме, че няма да е така. Нова програма на Windows ли е? Ще се чудат. Мислиш ли, че няма да се стигне до такова нещо? Ами аз се надявам, че няма да се стигне до такова нещо. И аз пък вярвам, че няма да се случи. Защото винаги хора като Искрен и Веско ще продължат да припомнят техните песни, да има нов прочит на тези техни песни. Естествено ще звучи и оригинала по всички радиостанции, които уважават себе си. Сега, продължаваме с музика, разбира се. И това ще бъде... Ами аз мога да представя... разбира се, ние не спираме с наши проекти самостоятелни. Едно парче, което направих кавър версия на прословутия Кайман, който не съм го оставал да умира, ами постоянно го ръчкам от време на време. И сегашния прочит е в пънк-рок версия, за която благодаря на Теди Кацарова. Тя така с нейната помощ го направихме. И с нея печеля вече и по концерти го пея това парче и печеля гласовете на такива хора, като на нашите колеги от среща. Митко, да, Митко си е металист. Когато да, го записах, също студио, няколко групи се изредиха, след това записваха и тя ме пускала парчето и всички казват, не, това не е Искрен в никакъв случай. Обзалагат се, дават някакви пари. И това не мога да го изпее. Той не е той, така че нека да чуем за какво се обзалага и че не съм аз. Добре, ти между другото много хубаво заглавие си избрал на тази песен. И то не защо, не за нещо друго, а за това, че буквално миналата седмица или кога изскочи една новина, че кайманите били изчезнал вид крокодили. Не, това го е пуснал Слави Трифонов, той обича да ме базика. Не, по никакъв начин. Не става за точно него. Няма как да чуя такова негово изказване, защото не гледам предаването му. И аз не гледам, други да ми звънят по телефона. Някъде сериозен информационен източник. Каза, че кайманите са... Значи ги ценете тогава, ценете ме тук, не ми дайте да изчезвам. Но каймана дори в нов вариант, метал вариант... Да. По-скоро пънк-рок го кръстихме. Пънк-рок. Даже след малко ще консултираме с колегата, защото аз вярвам в неговата така... Компетентност. Да. След като изтече, так му ще разберем точно каква е стилистика. Добре, това, добре. Нека да чуем този нов прочит на кайман. Кайман, не гони кайман,
Не знам, не знам, не знам дали съм бил там. Кайман, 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 не гони кайман. Не знам, не знам, не знам дали съм бил там. Гости на Нощен хоризонт, Искрен Петров, Благовест Зерлиев, Веско и към тях, почти случайно, Таня Димитрова, една бъдеща рок и метал звезда. Може и поп. Още не е решила точно къде да пробива, но живота е пред нея, кариерата е и също. Да, много интересен прочит на добре популярната и позната песен. Кайман, харесва ми. Това е, може би... Харесвате хората с усмивка и много приятно ме посрещат. Тъй, че и тя си има своя път, тази песен. Да, трябва да втвърдиш, Ябо. Трябва да втвърдиш. Времето, точно годините, когато работехме и с тебе в едно друго радио, Ники Кънчев написа продължение на Кайман, като текст. Не знае, че текстът е негов. Обаче така и не го записахме. Мога ти кажа една интересна подробност, защо не го записахме. Това беше 2001-а. Точно след... той го написа малко преди атентатите в Нью-Йорк. А в неговия текст продължение на Кайман се пее почти изцяло за... в шеговит вид, така за... за Джеймс Бонд всъщност и за тероризъм и такива неща. И когато това се случи, ние така подготвяхме вече песента, като се случи това нещо и всички настръкнаха, нали, целия свят и знаеш какво беше. И решихме да отложим, нали, защото не беше времето в момента да се шегуваме с бомби и такива неща. И след това просто отмина. И... беше страшно. В мен тази новина ме... Щеше да има сигурно и такъв вариант. Еми никога не е късно. Не е късно. Това отшумя, отмина. Не е късно. Не е изтрито от спомента на хората. БГ Бонд се казва в този вариант. Нали? Продължава историята на героя на Каймана, но вече като друг. Като... Да, сега... Покоряваш сърцата с това, че е голям бандит и терорист. Да. Ебе, лошите винаги се харесват на момичетата. Това е. Лошите момчета се харесват. Това е много предвестника на хип-хоп културата, която ни заря с лоши момчета. Такива. Сега искам да питам, Веско, колко песни е записал или албуми, откакто се занимава с музика? Ами, може би минаха вече така с една лека носталгия, го казвам така, много така благородна, бих го нарекал. 15 години, значи почти с Атлас два албума, Есен и цветя, 2004-та. Първи албум, т.е. първи албум, който записах в тях, колекция, който имах 7 или 8 парчета и доста от старите презаписани, като Играта свърши, после Популярните капки от Любов, Есен и цветя. По същото време беше и акустика. Останаха няколко парчета във времето, но за жалост така не успяхме да задържиме този проект в наши ръце, защото времето тогава беше динамично, ние не знаехме как да реагираме на нещата, на ситуациите, на времето. Бяхме много млади момчета там, които въобще не знаехме как да държиме колектива по добър начин и не успяхме да държиме този проект, но той ще остана така една част от мене. После един акустичен проект, който имахме с Дими от Сленг и така. Та до ден днешен вече останалата история, вече не съм с Атлас и последния албум Ленън Маккартни, който беше много откровен. Защото ни костваше само така удоволствие от това да си спомниме парчетата на Битлз, да им направим едно впрочет и той се роди за, не знам, ще ви излъжа, но за някакви седмици, може би. Искрен работи много, две седмици. Много жестоко върху смесването на този албум. Беше голяма атракция. Много той беше се е специализирал готин. Вече и в... Не, той вече може вече... да направи... Това режисурата. Да, може да направи ремикси на всичко. Просто за него е шега студийната работа. Защото само ние свирим вътре с 90%. Всичко е акустично записано. Акустично. Много малко има намесене на негов колега. Басист, да. Басист, който да свири един-два бас линии и едно-две. И малко перкусии. В общи линии почти всичко е само с китара. Много приятно.
Да, аз не случайно го питам колко са песните, които е изпял, защото подозирам, че броя на картините му и на изложбите му е повече. Е повече, отколкото броя на песните. Горе-долу може би са нещо подобно. Но броя на... А, за картините, картините изложбите, да. За това ще си говорим след новините в един. Казвай никога, ако загубиш бързо любовта, че тя била е захар във вода, за това била виновна тя. Казвай никога, ако загубиш пак сълза, че паднала е от лицето тя, и в очите ти стояла там сама, защото знай, че дълго чакала е зло да стигне до сърцето като капка от любов. И когато сам останеш, питай тази капка от любов, защо далече бяга пак от тебе капка. Просто сън или реална капка от любов, или безбройни грешки, скриващи се капката любов. Но видиш ли веднъж огледалото проливен дъжд и всичко пак удъва в кал, пак грешно си живял. Обичаш силно, не разбрал, че само тата си избираш сам и търсиш топлина назад в студения ти свят. Че бягат пак от тебе капките любов. Дали са просто сън или реални капки от любов, или безбройни грешки, скриващи се капките.
Слушате Нощен хоризонт, аз съм Николай Танасов, заедно с мен работят колегите Петър Пеков и Димитър Хаджиилиев. Тук в студиото са две от студентките, Валя Минчева и Стефания Евгениева, и нощните ни гости, разбира се, Искрен Пецов и Благовест Зерлиев Веско, както и младата певица Таня Димитрова. Телефоните за връзка с студиото с номера 963-1565 и 933-743 с кода на София, преди това 02, или ако ни набирате от чужбина, с кода за България. В интернет Skype е вашия спасителен пояс, т.е. можем да общуваме и в Skype, особено с онези от вас, които живеят далече от България. Адреса ни, името ни по-скоро там е Нощен хоризонт, слято изписано на латиница с малки букви. Както стана ясно преди новините в един, Благовест, освен музикант, е и много добър художник. И аз сега ще разбера от него дали първо е посегнал към четката на художника или към китарата, защото още на невръстните си 14 години, тинейджер от всякъде, той участва в задгранична изложба. Така сочи науката. Късмет. Това е късмет и малко талант, и малко работа, както във всичко. Така беше. Баща ми беше художник на Централния съвет на профсъюзите на времето и много ме подкрепи в началото. Насърчи ме буквално. Аз започнах се занимавам много активно. Около 11-12 годишен бях, когато се докоснах за първи път. После вече дойде художествената гимназия, изложбата в Базел, Швейцария, и над 40 изложби до ден днешен, последната, която закрих преди една седмица в столична библиотека, фойето, мраморното направихме. Искрен беше така мой гост, като мой приятел. Аз му благодаря много, че дойде да изпее няколко неща, взе така едно дейно участие в цялото събитие и други мои приятели. Ходиш ли на пленери? На пленери ходиш? Да, обичам да ходя. Много рядко се организираме така художници, артисти, дори музиканти. Ходили сме и с Коцето Калки на разни пленери. Той се захвана и той с четката напоследък. Искрен е следващия. Аз съм следващия. Виждам, че се запалил. Да, скоро ще му подаря статив и платна и мисля, че ще е доста авангарден артист. Да. Това е ясно, че... Сина ми Георги, той пък направо е готов. О, той е готов артист, него няма да го пипаме, да не го разваляме, но Искрен ще му дам уроци за как да... Има нужда. Да, терпентин, маслени бои. Сега в кръга на шегата до тук, пък галерията ми се намира на Парчевиш 19, може да дойдеш да се видиме там, да видиш малко картини, си посвириме на китари. Да, бях приятно изненадан, когато разбрах, че имаш собствена галерия. Да, от 6 години вече удържам на напъна на това, че няма култура в България, не се продават картини, но аз си продължавам, защото там ми е ателието и ми е много удобно, имам изложба на площ отпред и ми е хубаво да показвам нещата и да си ги рисувам в същото време. Колко ти все по-малък интерес да има към живопис като цяло, но някакси се справяме. Трудно. Да, стиловете, към които се придържаш, рисувайки. Значи експресивна някаква живопис, която си е лично така моя търсене. То се оформи някакъв такъв стил. Областта на пейзажа, дори абстрактна живопис напоследък повече. Пейзажи, къщи. Искрено много ги харесва. Не си. Така че си купи вече. С парите от турнето да, ще си купи. Парите от турнето. Да, ще му ги взема. Да. Аз мога да си купя половин картина, защото те са много скъпи твоите картини, но... Някъде май ми се мернаха картини от нашето Черноморие, от юга, твои картини. Да.
Не греша. Да. Това ли са любимите места, които те изкушават? Да, за морските сюжети си прав. Има много такива, но пък много ми е интересно да рисувам български къщи в автентичния ѝ вид. Тия порутените, които са абсолютно забравени, където не можеш да ги видиш почти никъде, ако не се разровиш много да ги намериш. Много са любопитни, защото през тях е минало много време, много съдби, много живот, много различни истории. Те си ги носят и е интересно в самата такава очукана, безперспективна къща да намериш нещо интересно, природата да предадеш нещо, което останало и ти си го усетил. Много интересно. С такива неща ме вълнуват. Въобще всякакви такива автентични, натюрморти дори. Да, преди много години се бях изкушил от една такава картина, стара къща. И докато се усетя, офертата беше повече от прекрасна, тогава изгряваш художник. Но, да не знам, имах и парите, и изобщо бях с нагласата да притежавам тази картина. Усещам, че си изгубил нещо ценно. Изгубих сега вече не едно, не две турнета, ами три турнета няма да ми стигне, защото наистина картините на този човек станаха безумно скъпи, има и защо. Той следва така старата класическа линия на холандските художници. Що не го кажеш направо? Това е чудесно да направим някаква така... Абе, просто му забравих името, да си признава откровено, но... Ако говори за същия човек, аз ще го спомена, мисля, че е Горанов, Васил Горанов, нали така? Мисля, че да, да. Всичко е ясно. Наистина много трудно. Той всяка година ходи на пленери зад граница. Много трудно, момчета. Обикновено... Всичките му неща са продадени години напред вече. Да, и си откупуват се преди да са нарисувани. Така е. Дай Боже всеки му такъв късмет и шанс и такъв талант, разбира се. Сега, китарите и вие отново на златното продължаваме време на Beatles. Say that can be done. There's nothing you can say that can be sung. There's nothing you can say that you can learn how to play the game. It's easy. Това е месеца на любовта. Всичко, от което се нуждаваме, е любов. Да, и тя е навсякъде. Да, Искрени и Стефани са колеги, поне до някъде. Стефани се още не свири на китара и не пее, но и това ще се случи, може би, защото има такива изкушения, нали? Имам, да, но ти още не си ме научил. Но ти не знаеш. Имам обещание, че ще ме научи. Аз съм готов да се прехвърлиш при мен и да те понуча. Ето, Ники, виждаш ли, ще ме грабнат веднага, ако не започнеш. Ето, това е, виждаш, това е. От приятел какво можеш да очакваш. Но и Искрени, тя не подозират къде са допирните им точки. Да не учи финанси и кредит. Еми, тя в момента е в УНСС, пък ти си възпитаник. Ето, значи, виждаш, веднага се възпитах. Институт. Това са допирните ви точки, само че тя е с някаква друга специалност, кога беше? Аз уча економика, индустриален бизнес. Ей, те сега се промениха и специалностите, моето все пак е завършено преди 30 години, така че. Да, но и двамата някак май сме си объркали специалността. Като че ли сме си ги пообъркали? Защото аз съм така творческа личност, да. И... Да, аз подозирам, че дипломата на Искрен някъде не в рамка, може би, ма едва ли на стената, по-скоро в килера. Още преди да взема дипломата, вече се явях на младежкия конкурс. Малкият златен фей, така наречения, който се провеждаше и в залата на економическия, между другото. Тъй, че и 87-ма още преди да завърша, имах записи вече в българско национално радио и бях тръгнал вече. Тъй, че бях обречен вече да съм друг. Да, между другото, да, кариерата ти в първите така мигове свързана с националното радио. Разбира се. По това време то нямаше... Как да не си свързан, защото това беше единственото заедно с Балкантон и
И БНТ бяха единствените студия, като мога се записва и нямаше как. Да, и реално, поне в първите години, Балкантон правеше всичките си записи в студията на Българско национално радио. Първо студио ми е... Първият ми е запис е в първо студио. Песента Акварел. Да, ето, ти си художник. Лезер. Аз съм... Ти си художник, Акварел. Аз съм художник, да. И да. Така, първият ми по-голям хит тогава на времето беше Бетина Рега, ако си спомнеш. Да. Ана от едноименния албум. Е, и така, ме, още далеч преди Латино партизане. Албум, който издаде, който бяхме с тебе в Дарик Радио. Да, точно така. И ти ме амбицира, между другото, аз пък да седна да записам албум след това. Право, да. Направо съм нещо, когато го сте. А пък ти ме амбицира тогава да си взявам редакторки, аз тогава пък те догонвах с редакторките. Да, ма не успя да ме да говориш. Не успях, не успях. И сега не успявам. И винаги съм се нега по отношение на редакторки и сътруднички и стажантки. Таня си мълчи скромно и тихо и не казвах кога е пропяла и защо. От люлката, естествено. Ама малко по-близо до микрофона. Не, не съвсем от люлката. Ами, може би 10-на годишна съм била, когато започнах за пръв път да пропявам. Някакъв минимален... Ходих на уроци известно време, но нищо сериозно. Пък и не бях открила още кой е моят стил. Пеех повече поп. Гласа ми не беше... не звучеше така, както сега. И след това бях се отдала изцяло на ученето. И вече покрай миналата година, може би началото март-април, започнах да ходя по караокета, да пея, започнах и да работя, може да се каже, в рок-клубчета. И случайно в последният момент реших да се явя на X Factor на кастингите. И така. Те пък те одобриха. Те пък ме одобриха, да. И вече... Ние бяха много приятно изненадани с Искрен, така бяхме пак на предното ни турне, да. Ако не се лъжа, по това време. И попаднахме на едно местенце, където Таня се изявяваше всяка вечер. И Веско, така се каже, откри. Е, откри. Чакай сега, в духа на твоя кайман, лекичко да зачекнем нещо, може ли сме? Да, да. Давай смело, няма страшно. Мама, take this badge from me. Не, в момента беше просто... Много готин, обаче... Не, въобще в момента не съм в кондиция, малко съм болничка и бях предупредила... Слъпи, бях предупредила, че няма да участвам с пеене. Ти като продуцент тук, как да се сети? Смъкваш с златона. Напротив, много готово. Дай само припева. Ама не мога да се насилвам, когато съм прекракнал. Смъкваш с златона ти как, колега? Добре, с златона. Knock, knock.
сладко се получи. Браво, Таня, да. Супер е в момента. Изобщо. Няма такива оправдания. Малко съм болна, малко съм недоволна. Не се приема такъв това. Не, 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 не. Ще ти кажа, че... Много готин грип те хвана. Значи, защото... С два тона по-ниско няма проблема, но в момента височините ми се губят доста. Че кой измерва с тунер, ако ли стои в радиото там, като те слушат? Да, преди години трябва да ти кажа, не, преди години не знам дали, но при едно от последните си гостувания в Нощен хоризонт, Ваня Костова, знаете всички, велика, уникална певица, тя сподели по повод това доколко и как мобилизира сцената или изявата пред публика, с двойна бронхопневмония тя прави концерт 2 часа и половина. И след това отива в болница. Така че, когато си пред публика, не гледай, че тук сме шепе хора в студиото. Слушат ни безкрайно много хора. Една огромна аудитория. Освен всичко останало, аз разбирам и притеснението, но няма място за притеснения. Не от гледна точка на твоята изява. Бъди спокойна, няма страшно. Всички тези формати, уж така, уж унека, но да, блясвате за кратко, след това изчезва от презрението на хората и какво от това? Минало от минало, пътя продължава. Ти си свободен човек, в свободна страна, с музиканти, общуваш, това е чудесно. Така че винаги, когато имаш възможност, пей. За да бъдеш забелязана, да бъдеш чута от повече хора. Това е истината. Всичко друго е лъжа. Аз предлагам пак да изпете нещо. Вие предполагам, че не само Битлз правите двамата, 100%. Така че някаква ваша любима песен, когато сте заедно, и се срещате с своите почитатели. Да. Без сътрудничките, после ще ги обучаваме. Ние само говорим. Ние не сме толкова музикални. Само говорим. Тогава начи сме ние. Коя е? Решете, предполагам, че имате огромен репертуар. 100%. Без Битлз, айде. Your lipstick marks along your cuff cuff. Oh no. Oh no. Got a list of your emotion and a hell of shattered dreams. Gotta leave it, gotta leave it all behind now. Whatever I said, whatever I did, didn't mean it. I just want you back for good. Want you back, want you back, want you back for good. Whatever I'm wrong, just tell me the song that I'm singing. You'll be riding on the stuff. Want you back, want you back, want you back for good. I guess now it's time that you can back. When I may not think I care for you, when you know
really do. And it's me you need to show how deep is your love. How deep is your love? I really need to love. So how deep, so how deep, how deep is your love? Правим кратки версии, за да не доскучаваме. Да, е. Така радвам се, че и BG стоят място във вашия репертуар. Любима група, Георги Танев. Ами всички групи, които са повлияни, когато правим тази програма Лена Маккартни Акустик, пускаме и групи повлияни от тях. Например, Oasis, Robbie Williams, защо не и, нали, и пък тяхни парчета с другите им формати след това. Mm-hmm. И така. Даже стигаме до там, че се връщаме и назад преди Beatles. Откъде пък те са учили малко. Малко нали, правим така назад и напред във времето. Добре, ще отиде ви по-назад във времето. Тъй, ние редовно пътешестваме във времето. Това обикновено го правим в минутите след два. Но така ли иначе машината на времето е на разположение, така че заедно с вас можем да пътешестваме музикално. Георги Танев ни пише от Манчестър. Ето, чакайте, че тя стана и дълга историята. Направо ме кефите, винаги Ники Атанасов, като водиш нощен хоризонт, направо душата ми се изпълва с носталгия. Тази вечер все едно се върнах 30 години назад, когато и ние си правехме жамбурета и се събирахме на хава. Свирихме и ние Beatles, Rolling Stones, супер сте. Към Веско има въпрос от Милен. Бих искал да попитам художника, рисува ли с пръсти? Като Стефка Бълджиева, рисуването с пръсти е предимно подсъзнателно действие и позволява да се прави арт-терапия. Ами в един такъв процес рисуване с какво ли не се случва, някакъв детайл може да оформиш с пръс. Аз лично не съм така, не съм запознат, ако мога така да се израза по-меко, с тия енергийни картини, които много бяха на времето модерни с пръсти и така нататък да се правят. Може би има някакво нещо в тях, но аз работя класически с шпакова четка и нещата се получават. Да, измислено е преди много години. Един от литературните герои на невероятния тандем Илфи Петров рисуваше със словес, но винаги си пазеше картините от коне и други тревопасни, защото иначе рискуваше да неговите творби да бъдат изядени. Така. О, да, тук Георги Танев припомня нещо много приятно. Миналата година беше ми обещал така един шотландски специалитет, който продължавал да ме чака в Пловдив. Еми, Георги, когато дойдеш в България, добре дошъл си и в студиото, за да разкажеш как живееш там по тези земи островни, като поданик на кралицата на Британия. А ние тук продължаваме предаването заедно с нощните ни гости, Искрен Пецов, Благовест и Таня. И сега вече нека да посегнем и към студиен запис на Искрен от това е най-новият албум, да, Искрен. Последният албум, Искрен 2012-та, напомня ми нещо. Едно парче, което от така по-модерните ми последните 3-4 години е най- като че ли най-обичано и най-въртяно. С ремикс в същия албум и мисля, че зае така достойно място в денс програмите на медиите, така че нека да го чуем. Mix that up a little bit and a little sweet and many people they get nice. Ние вървим, стиснали здраво ръце, две очи, две мечти, две тук тя.
сърца. Дебна ти сянката, тихо застивам и те целувам. Напомня ми нещо за лято горещо. Искаш аз да забравя нощта ни с теб. Този спомен сърцето ми къса на две. Аз съм теб или ти. Няма как да забравя за теб и за мен. И нашата луна пътека. Аз съм теб, ти си в мен, ни лети, ни лети. Пак вървим, стиснали влажни ръце, две мечти, може би, но сега накъде? Танцуваш вълните и пясъка галиш, все по-нежно, напомня ми нещо за лято горещо. Искаш аз да забравя нощта ни с теб. И нашата луна пътека. Този спомен сърцето ми къса на две. Аз съм теб или ти. Няма как да забравя за теб и за мен. И нашата луна пътека. Аз съм теб, ти си в мен, ни лети, ни лети. Припомням гостите в нощен хоризонт, Искрен Пецов, Благовест Зелиев Веско, както и малата певица Таня Димитрова. Телефоните за връзка с студиото знаете, адреса ни в Skype също знаете, изобщо всичко знаете. Вие, слушателите на програма Хоризонт и на предаването Нощен хоризонт. Преди секунди към нашата нощна компания си присъедини една двойка, съдейки по снимката в Скайп, но все още очаквам посланието от тях. Сега искам да попитам Веско за неговото пътуване до Атон, където е и рисувал. Аз всяка година се възнамерявам да отида до Атон, но стигам максимум до втория ръкав на Халкидическия полуостров. Знам, че е така. Не се колебай, тая година те взимам с мене. Добре. Живот и здраве май месец, съвсем сериозно. Ако има желание. Интересно място до там, че наистина е едно място, което е останало с своя дух от преди хилядолетия, буквално. Нищо не се е променило, нищо не е докосвано и наистина има нещо толкова автентично, което отпускайки се там в тази атмосфера, можеш да останеш сам със себе си до там да просто да се, буквално да се заредиш на ново. Аз направих много интересна серия картини 2006 година, после отидах пак 2008 и от тогава не съм спирал, само пропуснах и аз като тебе, една година обаче, не много, миналата година не успях да отида, просто бях възпрепятстван, но тази година сме заедно там. Отсядаш в нашия манастир? В Зографския, обикновено, но пътувам. До Хиляндарския манастир,
в руския съм отсядал на много места, почти целия успях да обиколя заедно с столицата. Няма как да бъде описано това нещо, ако човек просто не се докосне и не остане известно време и не общува с тия хора там. Качвал ли си се на върха на Атон Атос? Не, това не успях да го направя, но съм си намерил едно място, което много ме зарежда. Една местност, която са наречли пчелина, нашите монаси. Гледат множество кошери с пчели и се вижда целия връх. Невероятна гледка. Това нещо трябва просто да се усети, да се види. Човек си поеме дъх, за да разбере за какво говорим. Иначе би било голословно, но наистина аскетския начин на живот още е останал. Чувал съм, че на върха горе има извор на вода. Да, там се говори, че Дева Мария на времето е ударила с една пръчка, когато някакъв неверник е казал, че не може да е тя. И оттам е потекла тази вода, която тече и част от нея в Язмото, в нашия манастир. Много интересно, наистина. Да, сега имаме връзка с слушател, ще ви трябват слушалките. Добър вечер. Добър вечер. В ефир сте, слушам ви. Да. Поздравявам присъстващите. Искам да кажа нещо. Таня ли беше, момичите? Таня, да. Предлагам, препоръчвам. Чух е малко да говори и повече да пее. Накрая тогава включих. Гласа ѝ е добър, гласа ѝ ще се разбие. Но тя откъде от България е родена? Ами къде е родена, сега ще ви кажа. Таня, тя до преди секунди нямаше слушалки. Таня, кажи си сега. Да, здравейте от мен. Аз едва сега чувам, така че... Похвалиха те много. Похвалиха те, питаха откъде си. И откъде си? Ами... Откъде е родена? И аз вече не знам откъде съм. Родена съм в София, но... София, лечи си, че не сте от София. Ами да, тъй като целия си съзнателен живот съм прекарала в Бургас. Там съм живяла, но съм родена, да, в София. Най-напред, ако смятате да ставате певица, ако смятате да се занимавате с това, идете в Театралната академия, потърсете правоговорните преподаватели, да ви отърват от този диалект бургаски, защото е толкова тегаво, че нямам думи. Аз съм музикант и знам какво е. Като се отворите устата да пеете, диалекта го няма, защото си вървите по това. Това е важното, когато застана пред микрофона като певица, да не се усеща диалекта, а пък иначе трябва да ви кажа, че отношение към диалектния говор единствено в България има негативно. В една Германия хората се гордеят с своя местен говор от различни области на тази страна, европейска, не от вчера, от векове съществуваща, така че това са други моменти. Все едно, разбира се, когато един човек стане публична личност, да, би могъл да поработи и върху това, но за сега целите и задачите на Таня са съвсем различни. Пък и толкова сладко говори, че... Да, разбира се. А да не говорим как пе. Една Тони Димитрова също говори с така бургаски акцент, бих казал, но това не я прави по-малко велика. Благодаря ви се пак за обаждането. 963-1565 и 933-6-743 с кода на София преди това и кода на България, ако звъните от чужбина. А сега да чуем и една от песните изпяти в студио, разбира се. А, вие предпочитате с китари. Добре, добре. След това ще чуем и студиен запис на Веско. Остане. Слушаме ви. Смолча
да чакам да бъдеш сама. Остани с мен, остани, моите дни започват с теб без сълзи. В мен погледни, остани поне както преди. Чаках този ден за нас, разделени сте завинаги. Плахо каля твоите коси, но сърцето ме боли, боли. Празна стая само ти и аз, но приятелството ни дели. Пак започват моите дни с теб. Остани поне както преди. Остани с мен, остани, моите дни започват с теб две сълзи. В мен погледни, остани поне както преди. Остани с мен, остани, моите дни започват с теб без сълзи. В мен погледни, остани поне както преди, както преди. Специални поздрави за Искрен и Веско, за страхотно турне, което са направили, да продължават сега така напред с добри чувства и разбирателство между си и да не почиват много, а да продължават с участията си по цяла България, защото имат още много фенове, които искат да ги видят и чуят на живо. Пишат ни от Разлог и Благоевград. Точно в този район не сме ходили скоро. Подозирам, че написвайки го това, искат да потикнат... Явно искат и там да се появите. Нашата... Организация по някакъв начин да стигнем до там, защото те са няколко пъти вече така усещат, че ходим се по на север, а там не ги посещаваме. И аз съм получавал и в нета така и... Сега такъв... тази седмица е много подходяща за едно пътуване към Югозападна България, защото снегове затрупват северо-источно. Мога леко да ги разочаровам, че тази седмица няма да сме там, ще бъдем в Стара Загора. Така че... От тази страна на Стара планина, от към южната страна на Стара планина, е разумно да се отиде. Но северната част по никакъв начин, поне ако се доверяваме на метеоролозите, от Холандия Христо Йоргов също е доволен от това, което звучи като музика. Картините по радиото не ги възприема, но ние не показваме картини, Христо. И задава въпроса, защо вечно зелени песни? Ами, така ги наричат. Evergreen. Вие като човек, който живее в Холандия, сигурно поназнава и английски. Evergreen. Не знам кой го измислил, впрочем, това. Вечно зелени. Вечно зелени, защото никога не увяхват като мелодия, като музика, като внушение. Мисля, че това е причината така да ги нарекат някъде в англоговорящия свят. Едно определение, което е прието вече категорично по цялата планета, включително и в България, от много години насам. Бихме могли да... Защо трябва да търсим нещо, когато топлата вода е открита и колелото също? Да търсим нова дума или ново определение за тези песни. Да, вечно зелени са. Сега, от тук нататък какво следва? Този проект Маккартни ясен. Той си върви, също се развива, но в определени, както казахме, нали, разширяваме кръга, за да не бъдем някога скучни, защото една цяла вечер, един цял концерт доскучава, ако е само на Леон Маккартни. Ние дори си позволяваме така да се шегуваме с това, че дори в албума имаме парче на Харисън. Всъщност, в албума Леон Маккартни имаме парче на Харисън. Но разширяваме, както вече казахме. Иначе подготвяме нови песни, дуетни. Български които, песни, авторски. Български авторски песни. И по този начин, разбира се, че искаме да приковем вниманието, да излезем като дует, да ни приемат хората като дует, защото всеки от нас има и различни проекти, но
Например, ето аз тази година мога да споделя вече една идея. Събирам песни от всичките си дуетни песни всъщност и имам идеята до края на годината да издам един дуетен албум. И разбира се, че ще имаме някакво дуета с Веска в този албум. Аз имам дуети с много певици до тук. Всъщност той е... Разбрах аз, че с Стоня Димитрова си записал нещо. Стоня Димитрова имам с Мариана Попова, знаеш, с Кристина Димитрова, Вили Станева, Румяна Коцева, Цветелина, но мъжки дуети имам и с Биг Ша преди Веско. Тъй, че ще, в този албум ще бъде много разнообразен албум и ще съберем така всички дуети. Значи, освен твой самостоятелен албум, да очакваме и дуетен албум заедно с Веско. Ако си, и станчето едно парче. Не заедно с Веско, просто нашите дуетни песни ще влязат вътре в този мой проект, който е дуетни песни. Аз останам с впечатлението, ще издавате вашия албум. За сега, дуетен. Може би за цял албум няма да не сме толкова готови, но тия няколко песни ще влязат в този албум. А иначе за Веско, пък неговите отделни проекти, той трябва да каже все пак. Еми не, аз съм в така едно обмислене творческо, нали, което надявам се да е градивно и винаги е така. След като спрях вече да пея с Атлас, след като тия неща са малко в историята, нормално човек да реши на къде да поеме, изисква време, творческа почивка му се вика. Да. Но така или иначе, нашия формат, поне така, доколкото ние усещаме, е печеливши, хората го харесват. На всичкото отгоре е модерно в момента фронтмени от различни групи да създават така подобни формати. Ти знаеш и за фондацията, и за други така подобни проекти. Ние радваме публиката, все едно сме отишли три групи всъщност, сега радваме публиката двамата. Фронтмена е лицето и гласа най-често на групата. В тази кризисна обстановка им звучи добре. Тъй, че защо не и да продължаваме в този дух. Пише ни Румен Камбуров от Испания. Също им пожелавам много успехи. Творчески и в личен план. Разбирам, че са чудесни хора. Браво! Христо нещо допълва, но след малко ще видим. Предлагам обаче да чуем сега един студиен запис на Веско. И това ще бъде? Това е едно парче от последния албум на английски. Решихме да експериментираме с две парчета. Не бяха много популяризирани, защото беше нетипично такава група, точно като Атлас, да прави английски парчет. Изглежда не се прие, но беше интересен експеримент и различен. Що пък не? Така да го чуем. Да. I've never met so many lonely hearts around the world. I've never seen so many people living for the day. They'll meet somebody who can give them real true love. I've never seen so many broken hearts, prisoners of love. I say, hey, come on and get yourself free. Put your ropes down in the trunk and start your trustful car. Fill it up to the top and don't you dare forget your dog. Meet your friends down by the river and the sun will shine. Nobody cares if you'll catch a fish, at least you'll get some tan. I say, hey, come on and get yourself free. Just
Обяснимо ми е защо хубавите неща случват бързо, а пък когато нещо лошо не застигне, то се проточва във времето и пространството безкрайно. Така ли иначе тази приятна нощна среща е към своя край, заедно с Благове Зерлиев и Искрен Пецов. Таня Димитрова някъде изчезна, оплаши се, обиди се заради бургаския си акцент на слушателката и напусна студиото. Но така ли иначе предаването продължава. Ясно е, че немалко са проектите и нещата, които са планирали вече Искрени Благовест. Надявам се до края на годината да се появи вече и този нов албум, дуетен албум, да, на Искрен Пецов, да, с присъствието и на Благовест и на много други певци. Аз песните ги имам. Може би последното, което ще се запише за този албум, ще бъде нашето второ парче. Иначе вече имам над всъщност 10-12 дуетни парчета, така че... Да, албумът де-факто е готов. Песните за албумът да са готови. Само трябва да, защото те са от различни автори през различни години, трябва да се премастерират нещата, да, но това не е кой знае каква трудна работа, просто... Да, кажи за този дует с Тоня Димитрова, аз скоро научих. Ами да, ние с нея се, така да се каже, свързахме по време на Черешката на тортата, едно телевизионно шоу, което правихме заедно. И някакси се усетихме, така че ще е готово да направим нещо заедно. Както и преди години с Цветелина, по същия начин. Нали, много пъти сме били заедно на концерти, но един път така се срещнахме и някакси срещнахме си погледите, както се казва. Тя казва, знаеш, че трябва да направим нещо заедно. И така, но Цветелина, тя е много сладка, много е готина, много добра певица, но тя е в друг жанр, някакси с нея не мога да продължа от нещата, не можа да се развие, нали. На сцена много рядко може да го изпеем. Докато с Тони сме, окей, това нещо, ако се получи добре, нали, и се приеме добре от публиката, можем да продължим, може да ги пеем заедно, нали, на сцената и така. И така се получи. Тя е много мой човек, Тони. Много, много се сближихме. Не само твой, и мой. Разбира се, тя. Да. Тя е душа. Тя е душа. Тя не имаше някаква премиера театрална. И финализираме веднага след това парчето. Мисля, да разбрах, че влиза в ролята на Едит Пиаф. Тя влиза актриса, и аз бях малко актьор. Ако си спомнеш, преди 2-3 години в Дон Жуан играхме заедно с Кали, с там Иван Лечев, така музиканти от Бора Виминации бяхме. Да, да, да. Вече и ние малко бяхме със зай смях тогава, но мисля, че ти гостувах даже един път и стана дума преди години. Така, спомнил си, да. И така. Чат пат се появяваше като дух по телевизиите. А това беше... В рекламните блокове. Да. Особено се време съм дух. Да. Еми, това е. Артистите сме търсени и желани навсякъде. Ами, това е повече от чудесно. Чакам тогава този дует с Тони Димитрова в най-скоро време, когато е мастериран и готов. Да. Въпрос на седмица-две. Радиопремиера тук. Текста на Мишо Белчев, разбира се. А текстът е на Мишо Белчев, музиката на кога е? Музиката е на Светло Лобошки. Аз съм работил с него по парчето «Напомня ми нещо», което е по моя музика, по негов аранжимент. Много готово момче и аз му вярвам така в това, което направи. Тъй, че... Ще стане едно хубаво парче. Благовест може да го откриете в неговата лична галерия на Парчевич. Парчевич 19 и съм откриван винаги. Общо взето там си, там се зарежда с... През деня съм там, работа, виждам с позитивна с енергия. С клиенти, евентуални, дай Боже. И дори там репетираме понякога, си искрен. Аз това ще да ви попитам. В една художествена галерия, макар и частна, музиката е нещо, което... Знаеш колко приятно изненадахме един път една клиентка, бяхме... Ние си репетирахме в така една по-задна залечка. И идва една клиентка, знаеш колко готино... Искрено изпя. Аз даже така бях по-големия ентусиаст. Докато си гледа картини и аз си пех. Направихме сделка на пром. Така, преди да чуем финалната песен от вашето гостуване от последния албум на Искрен Пецов, поздрав от Ивелина Панайотова. Искам да благодаря на Веско Искрен за прекрасния концерт в Русе и да им пожелая още много съвместни проекти и още повече почитатели. Те го заслужават. Ние благодарим също за това, че тя беше... Познаваме се, разбира се, много добре. Тя така ни следва навсякъде. И тя ни направи страхотни снимки, видео изобщо от концерта. Да, получи един страхотен концерт. Благодарим.
И Русе беше един от много силните градове, заедно с Шумен, може би също беше Силистра и защо... Шумен и Русе номер едно за сега. Да. Да, да бе, хората са зажаднали за такива срещи. А Дошто... Силистра пък ни наградиха с много домашна ракия, силистрска такава... От този много полезен плод за сърцето, и... кайсията, да. Да. Така че и там много-много сърцата ни посрещаха. Добре, следващия път, като отидете в Силистра, поискайте да ви черпат и с пъпешова ракия. В този край правят и такава ракия, гарантирам ви. Добре, много ви благодаря за това ваше гостуване. Успех ви желая и до нови срещи в надалечно бъдеще. Ние със слушателите продължаваме до 3 след полунощ. Ти решила на всяка цена да ме имаш. Готова на всичко, с измама ме галиш. Ай, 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 как се заричах. Ай, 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 даже отричах. Ай, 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 как те обичах. Как се заричах, даже отричах, как те обичах. На порико доминикана, образът е със куста на Пунта Кана, за смяна на катанс, поклаща ханша, искаше и получава транша. А това освен пари иска и внимание. Мъжът смешва без мърсно подсъзнание. Хванат в изтънка, всичко е на кино. Биг шанс да бива в това латино. Успокой се, гледаш ме за регетон.